Здравейте! Добре дошли в готварския ми блог. Днес ще се опитам да опровергая слуха, че зеленчуците са гадни. Не е вярно, те са много вкусни. За да ви го докажа, ще направя рола от тиквичка. Опитайте ги и ще се съгласите с мен. С тази рецепта убедих Вилу да яде зеленчуци. Необходими са ни сирене рикота, пармезан, орехи или бадеми, лимон, магданоз, пресен лук и ето тези тук фино нарязани на ленти и добре запечени тиквички. Помолете някой възрастен да ви помогне. И така, сега бързичко ще сложа в моя кухненски робот сиренето рикота. Изсипете го внимателно вътре. После настъргания пармезан. Мъничко кориандър. Измиваме го. В блендера. Мъничко сол. Готово! Черен пипер. И малко лимоново сокче. Ето така. И бадеми или орехи. Готово! Чудесно! Ще разбия всичко заедно. Следващата стъпка е: слагате една лента от тиквичка, добавяте от плънката така и после го навиваме. Ето го и първото ми ролце от тиквичка. Ще го завърша с перо от лук. Това е последното роло. Слагам го в чинията. Изглеждат невероятно. Благодаря ви, че ни гледахте и довиждане. Я да опитам. Вкусотия! До следващия път!